Le religioni sono un cammino per arrivare a Dio. Защото всяка религия е начин да се стигне до Бога. Sono, dirò una comparazione, sono come diverse lingue, diversi idiomi per arrivare lì. Нещо като сравнение е, че има различни езици, за да стигнат до Бог. Ma Dio è Dio per tutti. Но Бог е Бог за всички. E come Dio è Dio per tutti, noi siamo tutti figli di Dio. И ако Бог е Бог за всички, тогава ние всички сме синове и дъщери на Бог. Тогава ние всички сме синове и дъщери на Бог. Ma il mio Dio è più importante del tuo. Но моят Бог е по-важен от твоят Бог. Вярно ли е това? C'è un solo Dio lì. E noi sono idiomi, cammino, lingue per arrivare a Dio. Има само един Бог и всеки от нас е език, например, за да стигнете до Бог. Qualcuno è sikh, qualcuno è musulmano, Сикхи, мюсюлмани, индуисти, християни diversi cammini. има различни пътища. Има различни пътища. Разбрахте ли?